Хора, втора част. Съжалявам. Просто операторката ми. Колко е глупава. Това е на Juicy Bunks гланд. Буквално ще поудея. Да знаете, че ще има втора част. Това ми е втората част. Да. Мерише хубаво. Няма да е така изглежда. Вие ги знаете, обикновени са. Това на Джулиано Гланц и Червил. Сега ще ви покажа какво представя, защото трябва да съм бърза, защото тук съм на тренировки. Ето как изглежда. Ето другото. За малко закъснявам за тренировки. Ето, хора. Сега ще показва и Juicy Bunks. Това е на Essence Червил Майкъл. Хора, ако закъсня, спрято ще му ето. Къде едва ли? Не знам къде ще ходя, ама съм на тренировки. Това е на Умес Червил, цвят 09. Балсам на Кико Милано. Чакайте, това малко ми е гладно, гледайте. Буквално не трябваше. Това е гланд. Червен, да. Балсам. Извиняйте. Как изглежда? Това е аура за устни. Цвят. Сега ще видя. 31. Опера. Това е на форма. Извинявайте пак. Това е на формал. Извинявайте, мога да го преизнеза. Извинявайте. Молив за очи, пак ли се обърках? Това е фондиотен на Шиглан. Ето как изглежда. Бързо, защото закъснявам. Извинявайте, че ви притеснявам. Кутията ми Juicy Bunks много е цветен и е много яка. Това ми е най-любимия. Първо ще започнем с ето този. Сега това май на... Сега ще видим. Това е на Праскова. Да, на Праскова. Ето така изглежда. Много як. Това е на Хора, това е на Боровинка. Ама ще забудиме, спри са. Тата ми и мама се раздърпаха малко. Това раздърпаха. Не знам. Това е на Боровинка. Той ми е любим. И той е любим. Да, много е яко. Чай, се начерва малко. Нали съм на тренировки? Показвам колко време, защото трябва да се оправям бързо. Няма да ви показвам как се оправям, защото ще загубвам много време. Това е на кокос. Да. Ето как ще изглежда. Просто хора не мога да ви го показвам, защото трябва да съм бърза, защото ако закъсня, после стане някакво. И това е на знам какво няма да реша. Другото не знам къде ми може да ми е в чантата. Да, това беше от мен. Чао! Благодаря ви, че гледахте този клип, така че ще ви, не знам, гледайте първа част, защото без да исках операторката ми стопира. Благодаря, че гледахте. Много ви обичам. Чао!